Въпреки сериозните глоби, криминализирането на шофиране в нетрезво състояние, ежедневно безотговорни към собствения си живот, този на другите хора си позволяват да се качват зад волана след употреба на алкохол. От началото на годината до момента заловените от пътна полиция нетрезви водачи на територията на Старозагорска област са близо 400, като около 200 от тях са попаднали в ареста, тъй като дрегерът е отчел над 1,2 промила алкохол в кръвта. 51 от употребилите алкохол зад волана са предизвикали пътни инциденти, при които има и пострадали съвсем невинни хора, станали случайни жертви на безотговорността. Над 1,2 промила попадат в ареста, когато са в условията на повторност. Ако е за първи път, тогава има лишаване от свобода от 1 до 3 години, от 200 до 2000 лева глоба. При повторност санкцията е от 1000 до 5000 лева и ефективно лишаване от свобода. Във връзка с предстоящите празници и организираните десетки фирмени банкети, патрулите на пътна полиция ще бъдат засилени. Ще има засилено полицейско присъствие на територията на цялата област, по главните пътища, както и в населените места и между населените места, когато знаете всички, че голяма част от хората се придвижват от едно населено място на друго. Ще бъде завишен контрола, ще бъде изпробван всеки един водач за наличието на употреба на алкохол от него. Установените нарушения по закона за пътищата за годината надхвърлят 61 000. Над 300 са тежките происшествия. А войната на пътя е взела 34 човешки живота само на територията на Старозагорска област.